Специалното за тази машина е, че е оборудвана с системата за селективно пръскане See and Spray, която може да пръска на принципа Green on Brown върху стърнище или угър. Като това е по-големия модел на пръскачките, по-малкия е серия 400, най-често са срещани в България 408R. Този модел специално е един от първите в Европа, първата машина в Европа, има го още само в две страни. Машината е оборудвана с резервуар от 4500 литра за разтвор, помпа за разтвор, която е с капацитет 850 литра в минута. Работната ширина на пръскачката е 36 метра, като системата за селективно пръскане може да работи както през деня, така и през нощта. Здравейте, казвам се Иван Приходков и съм продуктов специалист за навигационните системи на John Deere в Megatron. Тук пред нас виждаме едно цялостно решение за навигация за всякакви брандове машини, като самият пакет включва новият приемник John Deere Starfire 7000, който се различава от предшественика с 6000 с това, че е с по-прецизен сигнал, който се нарича Starfire RTK и RTK сигнал плюс-минус 2,5 см, като John Deere гарантират 5 години повторяемост на следите и на границите на вашите блокове. Освен това, в пакета се включва електрическото управление John Deere AutoTrack Universal 300, който може да бъде монтиран на всякаква машина, и дисплеят, който е модел 4640. Съвсем скоро очакваме представянето и излизането на G5 поколението нови дисплеи на John Deere.